Hello there! Аз съм за пореден път оня сасала, пропадняк, гадното куче, мръсно, долно, чудовище, мръсно, гадно, мръсно и мръсно. Както виждате, днеска е време за ревю. И сега ще ви претакам набързо като зелето, защото днеска много зор видях, сгубевах конфигурации, занимавах с проблеми и просто ми е до гуша, обаче искам да направя ревюто, да мога да ползвам периферията. Днескашното ревю е на тази туалетна хартия Милде, не шегувам се. Днескашното ревю е на този опакован звяр. Както виждате, съдите по големината и размера. Размер има значение. Не знам, те жените ще кажат дали размер има значение. Да преминем към отварянето. Аз знам какво е, вие не знаете. Тук вече 50-50. Сиреч. Отваряме. Те са го опаковали, защото знаят, че това е чупливо, защото щупили се по време на пътя. Ще им щупа главата на всичките там. Ще се напукам на бело и ще ида в сервиза. Не, чакай, това е друга история. Както и да е. Анбоксинг ножа е най-важен. Нема само големите ютубъри да имат карамбити да отварят разни кутии и подаръци с карамбити. Ще отварям и аз с карамбити. От Алиекспрес. Защото съм готин и мога да си го позволя. Да бе, тая в спидито моята приятелка вика: искаш ли да го отвориш? И като го погледнах как е опаковано, викам, то само за отваряне ми мина през акъла. Викам, тук ще го отваряме половин час. Нали, аз ще го отворя вкъщи за 0 време, докато правя ревюто, да, ще стане, обаче не ми са. Не оцелих. Здраве да е. До година пак. По същото време. Бах му майката, тия така са го опаковали, че верно някой ще го краде. Не трябва да се знае какво има вътре, човек. Бах тяхната майка. Няма, аз не съм от тия ютубъри, дето... Те са си казали: колега, ние имаме чували за опаковане. Колко да опаковаме, бе? Колега, колко останало? 5 врътки. Айде, давай ги 5 врътки. Айде, колега, готови сме. Благодарим ви, че сте наш клиент. Гаранционна карта бележка. Добре, перфектно. Нямам време. Колега, давай врати воде мое. Мале ще потруша сетилата. Вижда се зелената опаковка. Предполагам, вече разбрахте какво е. Не съм им от най-големите фенове, обаче като видях, че ще е на промоция, разбира се, че си прикача линка в описанието там, къде съм я взел. Тя е без промокод, защото е на промоция и разбира се политиката на тия сайтове. Щом е на промоция, няма как да сложиш промокод да намалиш повече. Добре, аз като типичния българин искам го и безплатна доставка, искам и всеки един код за промоция да ми важи. Какъв е проблема? Вие така или иначе печелите. От всяка гледна точка. Чези от фука, че ми писна. 2019 модел Black Widow Razer. Механична клавиатура, зелени свичове, направена почти по перфектен начин. И ще разберем дали има кирилитизация. Няма да се поправям, поправете ме, ако иска коментарите самите. Механична е. Програмируеми бутони с програмата Razer Synapse, дето изобщо не я харесвам нея. Както и да е, ще видите, после ще пусна един клик тест, да видите как се чува. 2 години гарази, Razer Synapse 3, добре, семията. Мишка на Razer. For Gamers by Gamers. Добре, има ли смисъл да го чета това нещо, като го знам? Сега като типичния българин. Първо ще го извада,
ще го видя, ще го натисна, ще го щупа. Как сега ще направя с тъпата книжка. Влизай. Като типичния българин, ще го извада, ще го пипна, нали, ще го щупа. После ще прочета инструкциите, за да знам, че съм го щупил. И че гаранцията не покрива това, което съм го щупил. Нали. Същинска българска работа. Това е до сега най-срещано, най-добре опакованата клавиатура, която съм срещал до сега през живота си. Преди шапката не се вижда. Махаме капака. Виждаме звяра. Няма кирилизация. Това си удобната клавиатура, човек. Не че такова. Какво да кажа? Плетен кабел, USB, както обикновено. Интересното е, нали, Black Widow държи на бой. Поставката е, в смисъл, това за надигането е на две степени. Малко и голямо. Много дип не ги ползвам. Клавиатурата е тежка, защото трябва да държи на бой. Зелени свичове, клавиатурата свети, когато си иска. Разбира се, като сега програмирате от Razer Synapse както трябва. И на всеки клик ще свети. Както си я настроите вие, така ще е. Добре, значи тествах я. Кликовете, предполагам, се чуват, ако не сега ще дойда при вас по-близо, за да ги чуете ясно и точно. Ясно и точно, без да се обаждам. Мисля, че това ви е достатъчно. Мога да направя един клип, който да покажа как свети, на който ще е някакви секунди. Както и да е. Другото нещо, което забравих да спомена, е, че кабела, тези кабелни канали, може да си направите кабела да излиза от едната страна, от другата страна, по средата, както всеки обича се слага по средата, не знам дали. Мое лично мнение си оставам по средата, защото кабел е направен така, че да си е по средата, да не се кълчи, защото вътре кабелчетата се късат, като се пренакълчат и всичко отива по дяволите и после клавиатурата ми не работи. Ей, брат, как ще работи, като ти так все едно си го дал на кучето, ти хапе кабела, човек. Клавиатурата не работи. Да, действителност, нямам куче, което да е вътре. И на старата ми клавиатура, като сложа USB-то, точно 30 секунди се минат и това нещо така се нагорещи, че че клавиатурата тотал ще спря. Общо взето е това от това ревю. Ще ви покажа един клип как свети. Ако монтирам музика, ще ме засечат, че ползвам музика и там как се водят тия закони, които са. Семията аз си без това не изкарвам пари от това нещо, изкарвам пари от друго нещо. Така че семията ще пусна някаква песничка, така да дам върви гладко и да ви гали ушичките. И ще видите точно как съм си програмирал при мен си, как стоят нещата. Кликането го чухте, може да го чуете и от перфектния ми стримърски микрофон. И общо взето е това. До другия път. Айде!